Здравейте, скъпи приятели! Радвам се да се срещнем с една нова видеорецепта. Това ще бъдат необикновени чушки. Виждате ги тук. 8 на брой чушки. Почистили сме ги от семето. Приготвили сме си тук около 200-250 грама сирене, 2 яйца, бъркалки. Ще разбиеме сместа. Най-напред ще натрошиме сиренето, ще разбъркаме с яйцата, ще напълним чушките и ще ги сложим в мултикукъра направо на програма Air Fryer. Така, разбиваме си до край яйцата и сега готови сме вече. И сега ще пристъпим към напълването на чушките. Ето тук ще вземем една лъжичка и ще ги напълним. Вярно, че лъжичката е малка, но така няма да имаме загуба от сместа. И така, чушките ги напълнихме с малката лъжичка. Както виждате, почти няма изцапано отвънка. И тук сега съм си приготвила 8 парченца галда от Lidl и ще сложа в средата на всяка чушка и по малко галда. Така става по-хубаво, като се изпече. Ето ги другите парченца. И сега ще подредим чушките в мултикукъра. Подреждаме ги. Ще сложим запичащия капак и ще ги запечеме за 15 минутки. Така. Готово. Ето ги, подредени са. Включваме уреда. Направо ето го запичащия капак. Поставяме го да тръгне. Air Fryer. Бейк. При мен програмата е на 150 и ще пуснем за първоначално ще пусна на 10 минути. Но градусите естествено ще ги увеличим. – 180 градуса ще остава. Така, уреда изсвири току-що. Сега ще махнем капака и да видим какво се е случило за 10 минутки. Чушките не са готови. Още им трябва. Ще върнем капака обратно. И сега ще ги пуснем за още на Air Fryer. И ги пуснем за 5 минутки на Air Fryer. Понеже уреда е топъл, започна веднага да се готви. Видиме какво се е получило. Ето ги чушките. Абсолютно са готови. За 15 минути. 10 минути на бейк, 180 градуса. И след това още 5 минути на Air Fryer на пълните 204 градуса. И така, чушките са готови. Извадили сме една чушка. Сега ще я срежеме. Така. Ето. Вижте. Готова е. Колко хубаво се е опекла за 15 минути в Air Fryer. Довиждане! До нови срещи, приятели! Абонирайте се за канала ми. Хубава вечер и приятен апетит!